Миналата седмица видяхте интервюто с Димитър Луджев, вице-премьера от кабинета на Димитър Попов, който някои наричаха правителство на националното съгласие. Именно през тези първи години от програмираните в кабинетите на държавна сигурност промени в управлението на страната се оковяха основите на новия български капитализъм. Днес ще ви покажа спомените на последния ръководител на комсомола, Росен Карадимов, за сблъсъците в БКП и реформите в посткомунистическа България. Разговорът започва сега. Господин Карадимов, на бюрото ви има часовник. От това направо да взема метафората с времето е наше, къде обаче остана властта, като се върнем 29 години, когато Тодор Живков беше лишен от властта. Времето беше в десницата, обаче пък властта като че ли остана в левицата за дълго време. Ами, има такова нещо на всичко отгоре, 91-а десницата, ако помните, спечели с малко, но завинаги. Така че ако ползваме двете метафори, времето е наше и на власт завинаги, нали, нещо не се оказаха пророчески. Властта в този период, в интерес на истина, от 89-та година, след 10-ти, властта не беше тази самоцел и тая ценност, която е в момента. Годините бяха романтични. В смисъл и дясното, и лявото, или поне и преобладаващата част от тях, възприемаха властта романтично като инструмент да правиш политика. Обаче, аз поне от моята гледна точка каква беше, десницата или тези прохождащи опозиционери, които никога не са, никой не ги е учил как да се управлява, те живееха с мисълта, че е най-важно да се промени системата, но пък хората, които работиха след 90-та година, бяха същите от онази стара система. Така че, според мен, червените направиха този голям номер. Позволиха на десницата да си мисли, че я управлява завинаги, но всъщност лостовете за влиянието, властовите ресурси, финансовите най-вече, останаха в хората, които са били свързани с БКП. Не, това сигурно е така, но те не са и управлявали в интерес на истината. Те не са и управлявали, защото... Кои? Дясното. Дясното. Дясното, защото ако помните цялата хронология, след Кръглата маса, Великото народно събрание, там имаше огромни надежди, че дясното ще спечели и управлението на страната. Беше ясно... поне месец преди изборите, че БСП отива на почти на абсолютно мнозинство. Между прочим, тогава вие обичате такъв тип закачки, нали, в предаването. Тогава, ако помните, беше дигнат лозунга 45 години стигат. Да. И тогава вестник Дума и покойния Стефан Продев, лека му пръс, изкараха контра лозунга 45% стигат. Това не беше всяк толкова случайно, защото нещата отиваха на повече от 50%, както и се случи. Ръководството на БСП тогава не бяха политически наивници в лицето и на Лилов и на Луканов, за да се дава сметка, че исторически една такава победа на БСП с абсолютно мнозинство в изборите за Велико народно събрание прави крайно нестабилна страната от гледна точка на политическата конюнктура в момента, но това бяха реалностите. Така че всякакви приказки, как първите избори са били по някакъв начин фалшифицирани, напротив, имаме усещането, че резултатът беше умишлено натискан надолу. Нали, и лозунга беше класически израз за това 45% стигат, за да не се отиде към еднопартийно управление, защото беше ясно, че такова управление не е възможно след Великото народно събрание и практиката го показа. Тоест, промените са си били напълно планирани в едни кабинети около Дундуков или в други управления на държавна сигурност. Не, и някакви хора, които паляха свещички, имаше бдения тогава, живееха с мисълта, че наистина промените са започнали, а те всъщност са били напълно планирани. Не, че промените започнаха. Въпросът е кой правише промените. И кой? А не дали са започнали. Истината е, че генезиса на промените 89-та година дойде от средите на БКП. Ако помните, два фактора имаше отключващи. Един е по-страни от БКП, другия е изцяло в БКП, които провокираха промяната на 89-та. Първото беше Русинския комитет и екологичните движения. А втората, много малко хора се спомнят, беше партийната конференция на Софийския университет 1988 година. Там беше събран като партийни членове и партийна организация
част от елита на нацията. Те бяха такива. Тази конференция беше толкова остра и критична, че след нея се заговори за разпускането на партийната организация на Софийския университет, но така или иначе това беше първата клечка кибрид вътре в редовете на БКП тогава, която показва, че промяната е неименуема. Нали не си представяме, че 89-та година е заварила една едномилионна БКП, която се е барикадирала срещу едно начеващо дисидентство. Напротив, промените, големите процеси на промените течаха вътре. Те течаха в самата БКП. Така че, ако се изследват тези линии, ще се види на къде, как и по какъв начин е била планирана да върви промяната на страната. Вие бяхте представител на ДКМС, като ръководител на организацията на националната кръгла маса. Какви са ви вашите спомени от тази кръгла маса? Изключително събитие. Предполагам... Нещо зад кулисите ме интересува. Интерес на истината се надявам, че никога няма да се повтори. Нали? Защото това е извънредно събитие. Тогава аз бях по абсолютно недоразумение политическо и конюнктурно останал първи секретар на ЦК на Комсомола. Аз не бях влизал в сградата на ЦК на Комсомола. Просто тогава революцията дойде, обществото избухна. На БКП изобщо не беше вече до Комсомола. Истината е, че до този момент бях председател секретар на университетския комитет на Комсомола в един екип, между прочим, в който влизаха Любо Дилов, Радо Чулаков, хора, които последно може да кажа, че са конюнктурни. На колко години бяхте? 26. Така? В един момент ние станахме флагмана на промяната, колкото и да изглежда така. Особено, даже с Кошлуков тогава и Федерацията на независимите студентски дружества, в един момент се оказа, че ние нямаме и толкова тежък сблъсък. Какво беше? Комсомолците, родин на изграждане? Защото мислим по един и същи начин. Да. Когато оглавих Комсомола, януари месец започна кръглата маса, тогава тази младежка организация, все още силна, имаше самочувствието да играе собствена роля. И тогава ние пожелахме да участваме в кръглата маса. Отказаха ни. Тогава събрахме, струваме се, около 100 000 подписа. Това не беше шега работа. И така влязохме на кръглата маса. Вярно е, по изричното настояване на СДС, влязахме формално от квотата на БКП. Тогава имаше две квоти на кръглата маса. За задкулисие не бих казал, че е имало или поне, че аз знам нещо такова. Любопитно от самите заседания. Нещо, което ви е не, останало като това, впечатление. Това, което ще ви направи впечатление заради дълбочината на анализите, които правите, любопитен беше сблъсъка между двама титани тогава, Лека Импрес, Александър Люлов и Андрей Луканов. В конструкцията на Андрей тогава, в онези години, доколкото аз разбирам, идеята беше да се подкрепи, да се така подпомага процеса на възстановяването на автентичната опозиция в България, на старите партии. Това минаваше по линия на Демократическата партия на господин Савов, Лека му пръс, и най-вече по линия на Социал-демократическата партия на господин Дертиев. Да. Докато в концепцията на Александър Люлов, по-скоро опозицията изглеждаше като нова, появила се без политически бекграунд, без политически опит. Така че едно от любопитните неща на кръглата маса беше бързо прокараното от Луканов решение, примерно на Съюза на демократичните сили, да им се даде изграда и вестник. Тогава се основа вестник Демокрация. Вярно, че те го поискаха, но то беше бързо дадено. С надеждата, че господин Дертлиев ще стане олицетворението на тази линия на опозицията. Най-вероятно и с далечната перспектива, че това ще подпомогне процеса на социал-демократизация на БКП. А някой си е мислял, че всъщност сблъсъкът са между демократичните сили от едната страна и хората от БКП, а то всъщност е било битка за влияние между Лилов и Андрей Луканов. Не бих го персонифицирал по този начин, но истината е, че концептуалните различия между двамата дадох силен отпечатък на прехода и аз бих се занимавал с тях много по-внимателно, отколкото на формалната страна на политическата конюнктура, нали, опозиция и управление тогава. Ще ви кажа, например, неща, които малко хора знаят. Когато БСП спечели изборите в Великото народно събрание и трябваше да формира правителство. Това е правителството на Димитър Попов.
Тогава Андрей Луканов формира правителство. Ако, нали, знаете, вие сте малък и няма как да го помните. Вече знаете, не е толкова малък, за съжаление, на 41. Еднопартийното правителство на Андрей Луканов. И тогава в една драматична нощ Андрей Луканов пусна първите 100 дни на правителството. Ако се направите труда и прочетете тези първи 100 дни на правителството, ще видите, че те включват едни изключително радикални икономически реформи, масирана, бърза, касова приватизация, ориентирана изцяло към външни инвеститори. България тогава беше база, държава с слаби финансови възможности, но с много солидна база. Тя беше с предприятия, които бяха на ръба, но бяха все още възстановяеми. И химическа промишленост, и едър промишленост, и Кремиковци, и Химковраци и така нататък. Ако тогава тази линия в БСП беше надделяла и България беше тръгнала по този път, щяхме да преодолеем и всички престъпления по касовата приватизация, и всички престъпления по масовата приватизация. Да си припомним обаче да правим разделяне винаги. Масовата приватизация беше направена от правителството на Виденов, касовата от Иван Костов. Не, аз тук не слагам политическа оценка. Аз ви говоря за две тенденции, които вървяха в самата ВКП. Тогава Александър Лилов лека му пръст, който така беше политическо животно, нали, той формулира основна политическа цел запазването на партийния дом. Това беше мобилизиращата БСП задача, защото вече започнаха напъните да се вземе от БСП партийния дом. Тези две линии не се пресякоха. Луканов разбра, че няма да получи подкрепа, партийна подкрепа, а Лилов не можеше да му даде такава, защото БСП не беше готова да застане за такъв тип политик тогава. Това взривяваше самата БКП. Тогава Луканов подаде отставка. Дойде правителството на Димитър Попов. И оттам започна вече пълното неяснота и размиването на границите в българския политически живот. Независим министър-председател с двама вице-премиери, излъчени от двете основни политически сили, Александър Томов и Димитър Луджев. Оттам започна като че ли безвремие, лутане, неяснота в политическата перспектива, в която ще върви България, а оттам и икономическата перспектива, по която трябва да върви. Но пък точно по времето на правителство на Димитър Попов, което всъщност доста дълго време се задържа на власт, имайки предвид колко бързо си отиваха правителството в началото на прехода, много хора станаха богати. Затова да ви питам, вие като председател, като шеф на комсомола, пазите ли се още куфърчето, ако е имало такова към вас, с което си излязохте от комсомола? Ами да ви кажа, аз от комсомола излязах 3 месеца след като влязах. Аз влязах на 21 ноември 1989 година. Казах ви, че за първ път влизах в кабинет на първи секретар на ЦК, когато ми казаха, че на другия ден ще стана първи секретар на ЦК. Аз не съм постигнал това с... Аз съм го постигнал с това, че съм направил впечатление, но тогава решението за такова нещо се е взимало в БКП. Разбира се, тяхно е било решението. Аз познавах единствено Луканов бегло тогава всички тези хора. Той ли ви окачи парашута като генерален секретар? Парашут е трудно казано, защото това беше много тежък кръст. Това не беше парашут. Това вече не бяха времената, когато първият секретар на ЦК на комсомола беше, нали, равен с членовете на ЦК на БКП и така нататък. Махнахме Волгите, махнахме автомобилите, почнах да ходя посред нощни студия, правяха стачки, излизахме на барикади. Може би някой е правил пари в това време, но за съжаление, ако видите цялата биография в снимки от това перо, ще видите, че аз съм се занимавал с съвсем други неща. Това за куфърчетата е една от така трайно наслагваните митови около прехода. Може и да е имало такова нещо, аз не го вярвам. Честно да ви кажа, не го вярвам, защото то не е възможно нито като механизъм. То, ако е имало толкова куфърчета с парите, не ще падне властта. Тя властта падна, защото парите свършиха. И защото нямаше оттам нататък никаква финансова възможност вече държавата да продължи в това русло. Милиард и 200 от външно-търговските дружества. Бащата на покойния Илия Павлов ми е говорил, че куфърчетата са се раздавали в фоайето на Родина. Там, където е бил магазина на ЦК. Не го вярвам. Вижте, не го вярвам. Първо не съм го виждал, нали, такова нещо. Да изясним. Вие с куфърче не сте си излизали от ДКМС? Естествено, че не съм излизал с куфърче от ДКМС. Тото вашият подчинен иерархично. Сега ще ви кажа. Николай Банев, беше колегата. От ДКМС излязах с един ревизионен акт, по който трябваше да платя 400 лева, които бяха ужасно много пари тогава. Тогава 400 лева бяха много, да. Заради вътрешното напрежение в ДКМС, а
аз бях така политически актьор и политическо животно. Аз обирах гилзите по улицата. Е, господин Карадимов, вие с ревизионен акт, вие сте единственият, който ще си е платил Николай Бънев цял полимери си излезе. Ще ви кажа. Правиха се митинги пред Комсомола, там бях Кирил Маричков водеше, нали, бяхме в тежки спорове, ФНСД се беше появило. Романтични времена. В това време обаче дойдоха изборите за Велико народно събрание и се оказва, че аз съм пътувал с колата, една жигула, която е на първи секретар на ЦК на Комсомола. И понеже вътре все още не бяха наясно, че властта си отива в това вариант и имаше някаква ревност. Нали, това последно издихание и стара номенклатура на нагласа. Нали, решиха, че ще направят голяма гадост и изкараха един ревизионен акт, може би с основание, че всъщност аз съм ползвал колата за лични цели, когато отивам на изборната кампания в Великото народно събрание, като тя кола на Комсомола. И ми даваха един акт, такъв на ревизионната комисия, аз трябваше да си го плътя. И това беше наследството ми от Комсомола. Обаче други комсомолци, аз тук няма да се откажа да подмятам името на Николай Банев. Как се получи този скок в финансовото благосостояние на някои кадри от БКП тогава? Значи, вижте, първо, господин Банев е бил ДКМС. Аз не съм бил в Комсомола по времето на Банев. Аз ви казвам, че станах първи секретар на 21 ноември 1989, а до тогава не бях влизал в сградата на Централния комитет на Комсомола. Аз съм бил в университета, доколкото там се занимавал с такива функции. Така че аз не познавам времето, когато Банев е бил там. Второ, доколкото нали, имам някаква представа, на сериозните активи, които Банев е придобил, те са в периода на масовата приватизация. Те не са във времето от Комсомола. Масовата приватизация... Аз говоря за типично българския принцип за нашите хора. Обаче... Дали този принцип... Не съм ли техен човек? Защо никой не ми ги е дал? Аз и това се чуда. И защо никой не ми ги е дал? Макарък сте бе, господин Карадимов. Макарък съм, сигурно. Ревизионен акт съжалува. Никой не ми е дал... Други си отиваха към скрипари. Никой не ми е дал нито завод, нито в приватизация съм участвал, нито куфърче са ме дали, нито каквото и да било. Сигурно не сте били много перспективен. По тези критерии предишни. Зависи за какво. Значи преди 10 ноември не съм бил от перспективните. Сега аз не знам, влизам в интимни неща, но баща ми лека му пръст, той беше активист на Никола Петков. Смисъл, аз съм по-скоро от земеделски род. И то опозиционен земеделски род. Той имаше доста неприятности по времето на режима. Така че най-вероятно не са гледали с много благонадежност на мене. Времената са ме избутали на тази линия, когато пак ви казвам, вече никой не се интересуваше от това, освен стари номенклатурни кадри на самия Комсомол, които казаха, че нещо мога да се върне, нали, и играеха такива игрички. От гледна точка сега на 29 години вече български преход, аз много мразя тази дума, но 29 години след свалянето на Тодор Живков, къде са бяха най-основните грешки при това буквално разграбване на нещо, което е било построено в крайна сметка като активи и преминаването им в частни ръце по един доста неясен начин. Разбира се, не веднага след 90-та, то е един дълъг период, който продължи близо 15 години. Ами, аз открекнах вратата на тая тема, нали, с програмата на Луканов, първата програма на Луканов. Ако тази програма беше реализирана тогава, България щеше да приватизира, не да държи държавни, а щеше да приватизира основни активи при интереси на водещите европейски компании тогава. Тази среда, ако беше реализирана 1991-1992, тази среда щеше да направи невъзможни няколко неща. Първо, продължаваща приватизация, защото щеше да се обезмисли. И второ, щеше да направи много по-трудна за корумпираност средата, в която политически елит вирееше. От тази гледна точка голямата трагедия е, те съвпадение е историческо, между другото, но в времето на началото на прехода 89-та година, това е почти апогея или поне зараждането на апогея на неолибералните разбирания на глобалния свят. Първо в България нямаше ефективна приватизация, очевидно е, че не можеше да стане държавна собствеността. И второ, на нас не беше наложен един модел от Световната банка, като на опитни зайчета, който модел нямаше нито историческа, нито емпирична база. Ние бяхме... Хората се спомнят за Ранът. Да, плана Ранът. Един път. И втори път, например, понеже се занимавах с тези неща и правяхме проучвания, знаете ли какъв е генезиса на нашата осигурителна система, така наречения втори стълб на задължителното допълнително пенсионно осигуряване.
нали, в което има 14 милиарда вече, и не искам да съм рош пророк, но според мен следващия проблем на превода ще възникне в момента, в който някой потърси тези 14 милиарда. Защото те са съизмерими с приватизираните активи на България, но това са вече пари на хората. И да ви кажа ли какво констатирахме? Моделът е наложен от Световната банка, а единственият опит, който са имали, е Чили. Пиночет въвежда този модел и тая система фалира. Ето такива, такива опитни зайчета бяхме и липса на, на национална визия на българския политически елит, как трябва да се развие България. Добре, де ще кажете, излиза от думите ви, че Андрей Луканов е един изключителен реформатор, който не е бил разбран от съвременниците си, но пък някои от анализаторите споменават неговото име наравно с някои хора, които са начало на икономическите престъпни групировки. Той беше убит. Той е един от малцината български министър-председатели, единствения след промените, но един от малцината, който е убиван. Така че в този така наречен економически преход има заровени много скелети. Ще станат ли ясни в това финала на разговора, че бързо минава времето, когато си говорим за хубави нещо, за хубави спомени? Аз не искам да персонифицирам дебата. Аз говоря с факти. Казвам какво Луканов пусна като програма на своето правителство. Прекода след това се проточи. Луканов лека му пръст беше убит 96-та година и не беше убит, защото беше министър-председател. Нали, очевидно някакви други причини породиха това. Аз не съм негов адвокат, но искам да кажа, че линията, която той олицетворяваше, ако и БСП беше поела по тая линия, на сериозна социал-демократизация тогава, нали, по-друг начин щеше да се развие България, защото в крайна сметка, и тук ще кажа, може би нещо еретично за членовете на БСП, нали, но България се реформираше с темпа, в който БСП като основен фактор можеше да приеме тази тиф реформа. В момента, в който БСП реши, че ще се прави приватизация, тя се правише. В момента, в който БСП реши, че можем да влезем в НАТО, ние влязахме в НАТО. В момента, в който БСП реши, че е добре да бъдем в Европейски съюз, ние влязахме в Европейски съюз. За добро или за лошо, тази партия е много силна, тя има своите корени, за разлика от Русия, например, което се оказа парадокс. Тя има своите корени и темпа, с който се реформираше страната, беше темпа, който БСП можеше да поеме като темп на реформа. На моменти това беше добре, защото пък спираше крайни десни дивотии, които, част от които не можахме да спрем, примерно разбиването на ТКЗС-тата. Нали, ликвидационните съвети и всичко това, което стана с земеделието по времето на Филип Димитров. Но пък от друга страна беше пък и спирачка за реални реформи, които можеха да бъдат направени. Добре, финала зад гърба ви стои една снимка от онова време, как подписвате Конституцията. Така е, да. Сега все по-често се заговаря за нова Конституция. А ако се върнете назад, ще си счупите ли химикалката или напротив, ще подпишете отново? Никога. Никога. Тая Конституция еманация на политическа прозорливост, на политически баланс и на обществен консенсус. Това са три неща, които достатъчно да прочетете преамбюла на Конституцията и ще видите, че то е уникален. Достатъчно е да видим, че в продължение на 20 и колко години България се изправи пред няколко сериозни политически и социални кризи и тая Конституция помогна те да бъдат решени. Вярно е, че тя има своите недостатъци, вярно е, че може да бъде поправена, може да бъде ремонтирана, но аз се гордея с това, че съм подписал тая Конституция. Преходът свърши ли вече? За съжаление, още не е. Струва ми се, че още не е свършил прехода. Защото прехода, за съжаление, генерира постпреходно съзнание, което ще продължава да налага определени стереотипи на българското общество. Така че, според мен, в крайна сметка, прогнозата и рецептата е чисто биологическа. Просто това поколение, което се роди с интернет, това ще бъде поколението, което няма да помни прехода и тогава преходът ще свърши.